Айде, почивка. Оп. Не заспивай, когато ти дават храна. Не заспивай. Храната ти свършва. Ей, това е хубаво момче, бе. Ами кой ще се оригне сега? Жоре, кой ще се оригне, моето момче? Трябва да се оригнеш, айде, събуждай се. Ей, айде, бе. Оригами, кой ще направи, бе, таралещче? Таралещче малко. Ей. Айде, направи оригами. Направи оригами, бе. Писука. Ей.